Добър ден, драги зрители! Сега ще представя интервю от Кличко и Кобрата. Здравейте, Змия-Кобрата-Змията. Какво мислите за матч? Ще биете ли они? Ще го бие Кличко. Аз там много се подготвих за това матч. Виждам, че сте поцили. Малко килца. бях на почивка. На почивка бях и Яро. Къде бях? В Гърция, къде може? Добре. И с това приключва нашето интервю. Здравейте, Кличко. Здравейте. Какво мислите? Ще биете ли они? Надявам се да го бия. Имах добра подготовка. Ще го видим. Вие качили ли сте килца? Може би. Много ли? 5-6. Къде бяхте? На почивка. Ма къде се подготвихте? Къде? В Македония, къде може? Добре. Свърших. Здравейте, дами и господа. От десния ъгъл ще излезе 180 грамовия, килограмовия Кобрата Змия. От левия ъгъл тежащия 600 кг Кличко! И сега започва тази много вълнуваща среща. Като гледам колко са сериозни, направо ми се плаче. Леле, какъв двубой, какво нападение? Какво Те се гледат, дами и господа, какво ще направят. Да, той ги раздира. Те се обличат, какъв сексапил. Мятат на съдята, мислят го за закачалка. Какъв удар? Той го помиля. И съдята ги разтървава сега. Кличко какво ще направи? Какъв нокаут, какъв... И мене ме заболя, дами и господа, и той след малко ще падне, може би. Такива удари не сме виждали до сега. Тия се пробиха, дами и господа, тия как живеят. Жените им ще ги напуснат, че вече станаха много грозни нещо. Кличко напада. Кличко се отбранява. Кобрата. Вижте колко е надъхно това момче. Победител! Ето сега.